Здравейте, скъпи зрители! Аз съм Ана Симова. Днес отново е сряда и вие сте наживо с DM Live. DM Live се излъчва винаги в сряда от 18 часа ексклюзивно в моят DM App. Във всяко предаване ви очакват интересни гости, с които си говорим на разнообразни и любопитни теми. Днес ще си говорим за парфюми и за аромати. Повечето от нас използват парфюмни продукти, но понякога ни е много трудно да изберем кой точно аромат би ни подхождал за съответното мероприятие, на което ще сме. И изобщо изборът е нещо, което е трудно за един човек. За това специален гост днес сме поканили да е един сертифициран ароматерапевт, както и холистичен нутриционист. Това е Анахит Гълъбова. Много им е интересно да ни разкаже тя днес какви асоциации отключват различните аромати и да ни дадеш съвети за избора на подходящ аромат. Здравей! Здравейте! Много ми е любопитно да ми разкажеш за това как се зароди твоята страст за ароматите. Моята история е доста тривиална. В повечето случаи, когато викаш неволята, тя не идва и се фащаш в ръце и започваш сам да търсиш пътя, най-вече към холистичното здраве. Съответно, мой интерес беше още много отдавна във времето, когато бях тинейджърка. Бях се насочила да имам по-хубава кожа, коса и така нататък. И вече с годините да съхраняваме това, което природата ни е дала. Колко важен е аромата, който излъчваме за нашето самочувствие? Много. Може би едно от най-важните неща, защото то е като една невидима аура и реално излъчва едно самочувствие. Ароматът е изключително важен. Това е първото ни сетиво, което се формира още докато сме в утробите на майките си. В интерес на истината, тук нещо много готино мога да ви кажа. Първият аромат, който бебето усеща в утробата, е аромата на ванилия. Колко интересно. Да. Скъпи зрители, както вече разбрахте, днес ще си говорим за аромати и ще ви представим различни парфюми и парфюмни води на марките Елизабет Арден, Ел, Стрейт, Аристея, Avon и на Мекс. Както обичайно, те ще се визуализират вдясно от мен, вляво на вашите екрани и ще можете чрез един клик лесно и бързо да ги добавите в кошницата си и да ги напазарувате още докато ни гледате как си разговаряме тук в студиото. Може да ги добавите да пазарувате както онлайн, така и в физическите DM магазини. А днес получавате и талони за цели 25% отстъпка на всички парфюмни и тоалетни води на марките, които ще видите в предаването. Като единствено при Елизабет Арден отстъпката важи само за парфюмите Пето Авеню Оригинал и Пето Авеню Ню Йорк Дрим. Талоните ще са валидни 7 дни, считано от днес, както за онлайн поръчка, така и в физическите DM магазини, като сканирате приложението си на каса. Не пропускайте, разбира се, преди това да активирате своите талони и да се възползвате от тези невероятни отстъпки, защото парфюмите са страхотна идея за подарък за предстоящите празници, така че може веднага да ви предложим няколко идеи за подарък. Аз предлагам да преминем към продуктите, защото нямам търпение, но преди това искам да те попитам как един аромат влияе пък на тялото ни и ни кара да запомним този аромат. Много интересно. Обонянието посредством вдишване през респираторната ни система за части от секундата се свързва с един мозъчен дял, който се казва амигдала и реално започва веднага секретиране на хормони, които ни карат да се чувстваме по определен начин, в зависимост от химичния профил на растенията, които са използвани. Така че психологията зад ароматите е нещото, което е най-интересното. И там се случва магията. Аромата не е просто да миришеш добре. Аромата може да разказва цяла история.
Ами, аз днес имам, всъщност, ще разгледаме първо дамските аромати, Да. а след това ще преминем и към мъжки аромати. Започваме с един аромат, който е нов вариант на една абсолютна класика. Представяме ви Пето Авеню Ню Йорк Дрим на марката Елизабет Арден. Вярвам, че оригиналният аромат Пето Авеню е много познат, може би на вас също, скъпи зрители. Той е лансиран още през 1996 година и ако го усетите, няма да го сбъркате. Не знам, ти знаеш ли, познаваш ли този аромат и този парфюм? Да. Да. Нека да, ние имаме всъщност и тук да ви покажа опаковката на другият парфюм, но днес ще си говорим специално за новия аромат, който е Пето Авеню Ню Йорк Дрим. Аз ще го отворя, ще си напръскам и ще ти го подам. Да, заповядай. Мерси. Аз ако... Разбира се, не съм сигурна какво точно има в него. Много ми харесва. Мисля, че усещам аромат на касис. Това е връхната нотка. Да. В парфюмерията, както и в музиката, се композират различните аромати. Най-вече, за да се създаде един парфюм, това е от много стара традиция, се съчетават различните аромати под формата на... Винаги формулата е връхни, средни и базови тонове, най-общо казано. Различните растителни субстракти, които се влагат в даден парфюм, отговарят на тези нотки, така да се каже. Например, касиса е връхна нотка. Тя е първото нещо, което усещаш като визитката на даден парфюм. Но след около 15-20 минутки се разкрива средната нотка, която вече тук може да ми подадеш средните нотки, които са по... Да, имам ги сега някъде написани. Това са портокалов цвят, роза, тубероза и жасмин. Точно. Флорален е това, което изброихме, това е основата, това е сърцето на самия парфюм. Флорално сърце, това ще рече, че е по-подходящ за ежедневието. Тубероза, жасмин и роза, това са в общи линии, те работят в синергия. Винаги и в ароматерапията, и в парфюмерията 1+1 е равно на 3. Винаги е по-добре да изберем и да съчетаем повече аромати и тези много добре си хармонират. Изгражда се така наречената пирамида на аромата. И всъщност след около 20-та минута започва да се усеща сърцето на дадения парфюм, а пък фиксаторите, базовите нотки, се разкриват най-накрая, може би след около половин час до 6 часа даже се усещат вече върху кожата, но е много специфично, пак казвам, тук идва магията на ароматите, когато се смеси с нашия индивидуален аромат на кожата. И всъщност заради това всеки аромат се излъчва от различните хора по различен начин. На мен този аромат така ме пренася в забързаното ежедневие на Ню Йорк. Така пресъздава американската мечта. Аз си представям една жена, която е забързана, но пък е така облечена, токчета, женствена, смела, преследваща мечтите си. Не знам, такава е моята асоциация. Този парфюм, според мен, много би отивал и аз си представям точно една еманципирана жена, вечно бързаща, но в същото време вече опознала себе си малко по-знаеща къде се намира в общи линии. И това, което обаче някак си прави по-женствена, всъщност тези ароматни нотки на жасмин и на роза. Защото те пък внасят мекота в този по-бизнес свят, така да го наречем, тип Ню Йорк. И според теб това е по-скоро за ежедневието подходящ или може да се облече и за една изискана вечер навън? Според мен този аромат е универсален. Той става и за ежедневието в малко по-малки дози и съответно и за вечерно излизане тип коктейл 100% става.
Аз съм сигурна, че ще стои добре на всяка съвременна дама, която иска да се чувства уверена в себе си и да остави впечатление. А тук искам да ви разкажа и каква е историята на основателката на световно известната марка за козметика и парфюми Елизабет Арден, тъй като тя е точно въплъщение на американската мечта. Канадско-американска бизнес дама. Истинското име е Флоренс Найтингейл Греъм и през 1910 отваря първия си салон за красота именно на Пето Авеню в Ню Йорк. Тя е новатор в индустрията за красота, въвежда продукти като цветни сенки за очи, червило, които до тогава не са толкова популярни и първа представя концепцията за салон за красота. Така че марката ѝ само за 20 години се разраства толкова много, че в 30-те години на 20 век има над 100 салона в различни градове из целия свят. Така че, скъпи зрители, ако сте фенове на класическият аромат Пето Авеню на Елизабет Арден или пък искате да изпробвате новият New York Dream, в DM ще откриете и двата аромата и може да ги закупите с цели 25% отстъпка в рамките на следващите 7 дни. Аз ще взема този парфюм, защото днес ще разглеждаме доста парфюми, доста аромати. Следващият продукт също е нов, но не на пазара, а по-скоро в асортимента на DM. Може би сте забелязали, че отскоро в DM вече може да откриете и избрани продукти на марката Avon, а днес ще ви представим тяхната парфюмна вода Today, Tomorrow, Always. Това е един от най-продаваните и най-харесваните аромати на марката. Предлагам този път да започнем нашето обсъждане първо от името Today, Tomorrow, Always или днес, утре, винаги. Какво ни говори то? Какво може да очакваме преди да подушим аромата? На мен много вечно ми звучи и много универсално. Като ако се чудиш и не знаеш и не си сигурен, тогава пробвай нещо универсално. Чисто по името. Да. Сега ще го коментираме. Сега ще напръскам едно листче, че... Оп, не оцелих. Ето, заповядай. Мерси. Така. Тук е много по-интересно и много по-различно. Тук да прочета комбинация цвят нероли, етерично и също сандалово дърво. Това Психоемоционалното влияние, по принцип на етеричните масла, които се влагат в парфюмерията, е много интересен дял на тази наука като цяло, защото всеки един аромат, освен аромат, има и психоемоционално въздействие в нас хората. И неролито е аромата на свързаността, на партньорството. И всъщност, когато той веднага се усеща, защото също е връхна нотка неролито, сандаловото дърво е доста по-базова, сърцевинна, дълбока, фиксираща нотка. Реално тя не се усеща на пръв поглед. Тя се усеща вече, когато отмине даден период от време, но сандаловото дърво дава една дълбочина. Защото този парфюм е доста сладък, лек, ефирен. По-скоро си го представям по-пролетно, ако щеш, по една така засмяна, по-освободена жена. Като направим съпоставка с предишния, беше по-бизнес по-скоро. Докато този е един по-мек аромат, по-нежен. И всъщност от тук идва, от тази нежност идва от неролито. Да. Неролито е много деликатно цвете. Това е цвета на портокаловото дърво и всъщност то се събира на ръка. Няма как по никакъв друг начин да се извлече самия аромат от самото цвете посредством парна дестилация в рамките на деня, в който е обрано. Трябва да се пренесе в съответните дестилери, за да може от изключително голямо количество от цвят, от свеж цвят, се дестилира много малко количество масло. И всъщност е доста високо ценено и доста висок клас етерично масло неролито.
Само в дамски парфюми ли се добавя нероли? Не, зависимост вече от комбинацията с фиксиращите масла може да се изгради една страхотна мъжка пирамида. Да. Така, да, любовен е този парфюм. Много е нежен. Скъпи зрители, в духа на наближаващите празници, този аромат е чудесен подарък за дамата на вашето сърце. Може би за вашата сестра, за ваша приятелка. С този аромат може да им напомните колко специални са за вас и колко незабравими спомени имате заедно. И в рамките на следващите 7 дни можете да поръчате този, както и другите парфюми на Avon, които са налични в DM с 25% отстъпка. Така че се възползвайте. Така както сме в духа на коледните празници, аз искам да ви напомня, че DM са ни приготвили страхотни изненади в техния дигитален коледен календар, който ще бъде наличен в онлайн магазина на DM до 24 декември. Всеки ден в периода от 1 до 24 декември отваряте по една подаръчна кутия. Зад кутийките ви очакват различни талони с отстъпки, има още игри с подаръци, така че всеки ден отваряйте своят DM App и отваряйте тези подаръчни кутии, за да получите нова изненада. Също така искам да ви напомня, че до края на декември може да се включите и в коледната томбола на DM и да спечелите една от 100-те термочетки за лице Геске Sonic 6 в 1. За целта е нужно да имате регистрация в моят DM App, да направите покупка на минимална стойност от 50 лева през приложението или в избран от вас DM магазин, като сканирате приложението на каса и да сте потвърдили участието си в томболата. Подробна информация за тази томбола може да прочетете в сайта на DM, да видите всички правила и условия. Но да, успех и дано да получите подарък за Коледа и вие. А ние продължаваме с следващият ни продукт, който е парфюмна вода Флор на марката L. Както името подсказва, ароматът вероятно също е флорален, но нека да видим. Много бомбонест, много свеж аромат. Сега ето това е опаковката, а пък ето, заповядай. О, да. Много ти отива на сакото. Да. Случайно е обаче, тук има нещо много интересно се усеща. Веднага си го, понеже когато усетиш даден аромат, веднага визуализираш някаква картина, всички сме устроени така, веднага си го представих на една светла скандинавски тип жена, тип Барби, с руса коса, сочни устни и реално сини очи. Така я виждам. Просто много би стоял на този типаж жени. Да. Много сладко. Всъщност аз виждам, че в парфюма има нотки бергамот, сандалово дърво, жасмин, отново нероли, пачули и ванилия. Ванилията тук се усеща, тя преобладава. В интерес на истината, сандаловото дърво е базата, която държи, така да се каже, целият аромат и цялата композиция. Но отново жасмин и нероли. Те са изключително женски аромати, афродизиаци, така че доста женствен парфюм. А пачули какво е? Пачулито също е афродизиак. Пачулито е базова нотка. Отново, той също е фиксатор. Самостоятелно, ако се използва, повечето хора мирише на мокра пръст, буквално. Обаче тук идва точно магията на парфюмите и всъщност на смесването. Когато се сложи повече цитрус, както е бергамота, той се усеща веднага. Цитрусовите нотки са връхните и те се усещат първи, неутрализират аромата на пръст и всъщност засилват само някои части от самия аромат. Много е комплексен. Дори един единствен аромат
във времето, когато престоява върху нас, се усеща по коренно различен начин. И когато вече пък се съчетаят, опитните парфюмеристи това правят, да знаят точно кое, в каква концентрация да го съчетае, става един неповторим аромат, който не може даже да се повтори. Всъщност тук има отново и доста интересна история относно възникването на марката Ел. Ел, както знаем, е също и име на популярно френско списание, което е основано от журналистката Елън Лазарев през 1945 година. По това време френската столица е напълно опустошена от войната, а Лазарев се е върнала в Париж след няколко години в Ню Йорк, където работи в медийната индустрия. Тя е мечтала за списание за жени, което да отвори съзнанието на жените за разнообразни тенденции от цял свят и да им предостави изключителен достъп до индустриите за мода и за красота. Парфюмите Ел всъщност са създадени за жената на Ел, която е съвършено несъвършена, модерна, смела и не се бои да бъде себе си. Много ми харесва съвършено несъвършената жена. Да, скъпи зрители, в Дея може да откриете още 3 парфюмни води на Ел. Може да ги разгледате в някои от физическите магазини и да изберете най-подходящия аромат за вас или за вашите близки. Ако се доверите, може да го поръчате и още сега. Аз искам тук да те попитам, можеш ли да ни дадеш някакъв съвет как да разберем кой тип аромат всъщност е подходящ за нас и ще ни подхожда. Вярвам, че много жени се чудят така, стигат до момента, в който искат да сменят парфюма си, но им е много трудно да изберат нов аромат. Не е случайно. Малко или много самите експерти ни насочват дори и през опаковката. Както казах, Ел, вие го виждате за колко сладък, компактен, розов, бомбонест вариант става въпрос. И както казах вече, той много би отивал по-скоро на една по-светла, по-нежна, по-игрива жена. Докато флоралните мотиви и цитрусовите нотки са по-леките, най-общо казано. Докато има едни особени парфюми, тип по-ориенталски, те биха отивали по-скоро на една по-зряла жена, една по-уверена дама, ако щете с по-тъмна коса. Мисля, че тези неща са много важни, някакси да не си избягаш от идентичността. И дори самите производители ни насочват дори с визията на парфюма. Тоест и с окото да гледаме, да избираме парфюм. Да, това е първото, което би ни грабнало и след това вече да го усетим чисто емоционално, дали ни вълнува този аромат. Имаме още един дамски аромат, който днес ще представим. Именно ето тази сладка опаковка. Това е парфюмната вода Kiss Me in Paris на марката Аристея. Опаковката, както виждате, има формата на целувка, много е компактна, може да я носите винаги в дамската си чанта. Според мен пък на много жени, на много момичета им е мечта да бъдат целунати в Париж, може би на Айфеловата кула. Така че предлагам да видим какви асоциации на нас ще ни донесе. Тук да си взема едно листче, че с толкова много аромати днес. Заповядай. И този е... Да, но е доста по-различен. Много различен. Да. Добре, на мен този ми се струва по-подходящ така наистина за през деня. Не знам дали аз съм права. Да. Отново флорален аромат. Със сигурност то няма как да не присъства цвете в дамски парфюм. Но аз усещам тук и повече сладост. Някак си, освен флоралния. Подай ми, моля те. В съдържанието има бергамот, портокалов цвят и тубероза, жасмин и ванилия. Малко се припокриват с предишния с Ел, но тук разликата е в самата
композиция на пирамидата. По различен начин са композирани. Един и същи типаж са, дамски, сладки, нежни аромати са, но в същото време и са различни. Тук интересното масло, което са използвали, е туберозата. Какво е туберозата? Вид роза или не? Тя е пак растение, цвете. В България даже има големи насаждения от тубероза. Визуално не прилича на розата. И има нещо много интересно в нея. Тя отглежда се ексклузивно маслодайна култура за парфюмия. Има един много специфично нежен, цитрусово сладък аромат, който излиза от цвете. Достатъчно само по себе си това е впечатляващо. Но при нея е много интересно, че тя е така нареченото нощно цвете. Ароматът се качва, ароматните нотки, химичния състав се качва в височина в самите цветове през нощта. И всъщност този, колкото и да е сладък, розов и бомбонен аромат, по-скоро е по-вечерен. Да, винаги съм си представила покрай розата, че всички билки се берат всъщност и цветя се берат рано сутрин, преди да изгрее слънцето, но явно не е така. Не всички. Например, лавандулата се бере в пика на най-горещите летни дни, защото по същата логика химичните елементи на самото маслодайно растение се изкачват на върха и тогава реално то се жъне. Да, много интересно. Според теб, на какъв тип дами ще хареса този парфюм? Този парфюм отново пак си го представям на една по-светла жена, но вече по-скоро тази, която е решила да излиза вечерта на някое по-специално събитие. Предишния Ел беше по-ежедневния. По-тип да отида на работа с него, докато този е по-парти аромат. Да. Мисля, има една закачка в него, която може да се усети, когато го помериште на живо. Крайна сметка, за това се казва и Kiss Me, вероятно. Да, има не случайно, освен визията, имената, всичко е мислено, когато се прави парфюм. Парфюмерийната индустрия е по-скоро изкуство. Това не е просто да сготвиш на манджа. Това е цяло изкуство със създаването на един парфюм. Скъпи зрители, искам да ви обърна внимание, че продуктите на Аристея се произвеждат в България, а парфюмните композиции са разработени от известни френски лаборатории. В DM ще откриете и други парфюми на Аристея от серията Kiss Me с различни градове. Това са Kiss Me in London, Ню Йорк, Дубай. Така че може да изберете ароматът, който ви подхожда най-много, градът, който ви отключва лични спомени или пък искате да посетите първа. Защо не? Добре, аз... Били ми подал, благодаря. Предлагам ти да преминем вече и към мъжките аромати, тъй като... тук ще го оставя. Парфюмът е много важен и за самочувствието на мъжете, а пък мога да твърдя, че е много важен за дамите. Даже май повече. Аз лично съм голям ценител на мъжките аромати. Ти какви мъжки аромати харесваш? По-дълбоки, така да кажа. Не е толкова игриви и леки. Да. По-тип ориенталски, по-базови, по-смолисти, по-землисти, защото тя и самата асоциация с мъжа е по-скоро тип дърво, корен, стабилност, а не цвете, пеперуди и така нататък. Първият мъжки аромат е тоалетната вода Black and Gold на Mex. Както виждате, опаковката е с черно и златно и също така ароматът е лимитирана серия. И сега ще го отворя и ще го помириша. Много ми харесва. Мъжествен, доста свеж. Заповядай. Мерси. Чакай аз да си взема. Комбинация от свежи дървесни, ориенталски нотки. Горчив портокал, мента, юзо, лавандула, пачули, кедрово дърво и ветивер. Много от тези неща на мен... Много е хубаво. Много ми харесва, да.
Ето и ми отива днес на тоалета на мен той. Веднага ти казвам, че това си е типично мъжки парфюм, но вечерен. Със сигурност си го представям за вечерно излизане. Този парфюм, много интересен състав. В композицията му има доста аромати, като юзо. Мисля, че нашите зрители не са чували за юзо, а ако са чували, ще са малък процент. Юзото е цитрусово масло, но то е много рядък хибрид между мандарина и между лимон. И всъщност става едно доста по-различно цитрусово масло от същото семейство, но с различен аромат, съответно с различна химична композиция. Кедровото дърво на психоемоционална основа е маслото на общността. Точно си го представяме един мъж, който е събирателен образ. Реално. Лавандулата е типично женски аромат, обаче може съвсем спокойно да се използва и в мъжки композиции, защото тя има хибридно действие. В смисъл, тя може да застава и на мъже без никакъв проблем, без те да ухат на лавандула, когато се комбинира естествено с други аромати. Тук интересното беше горчивия портокал. Точно така. Това е връхната нотка, по-известен като петигрейн. От едно и също растение, портокаловото дърво е изключително интересно, тъй като дава цвят нероли от цветовете. Етеричното масло се казва нероли. От портокала, от кората се дестилира сладък портокал, самото цитрусово масло от портокал. А пък вече от листото се дестилира етеричното масло от петигрейн, от горчив портокал. И той е по-известен в ароматерапевтичните среди петигрейна, като мъжката лавандула. И именно заради това той има успокояващо действие, много добре хармонира в една композиция с лавандулата. И реално затова се е изградил такъв богат, комплексен аромат. Този ми е фаворит. Повече ми харесва даже и от женските парфюми. А какво е ветивер? Ветивер е една много дълбока, тежка смола. Самото етерично масло даже капе доста трудно, на кихлибар прилича. Той от ветивера, основното му действие отново да е фиксатор на самия аромат, базова сърцевинна нотка, но има и много силно успокояващо действие. Отново пак изграждаме един образ на един стабилен мъж. Точно така. Значи за такива мъже ли е подходящ? По-скоро да. Или по-скоро обратното, да въздейства на мъжете да бъдат по-стабилни? Ако имат нужда, няма грешно. Тук в случая няма грешно. На мен също наистина много ми хареса този аромат. Може би е страхотна идея за подарък за сега предстоящите именни дни. Идеален подарък за вашия любим мъж, скъпи дами. Да му подарите малко свежест, много увереност. Опаковката също изглежда много луксозно, така че ще се върже прекрасно и с подколедната ЛХ. В DM може да разгледате също и останалите аромати на Мекс и да ги закупите с 25% отстъпка, така че въобще Коледа да бъде разрешена в днешния ден, да сте измислили всички подаръци, както си говорихме и в предишното предаване. Това понякога го оставяме за последния момент и се напрягаме излишно, ако ето сега си измислим какво да подарим на любимия мъж, ще си улесним живота. Много напрежение ще ни отпадне. Добре, имаме още един аромат, за който ще си говорим днес. Това е още един мъжки аромат. Това е Game на марката Straight, а опаковката е от цели 100 мл. Има вътре в него ананас, кориандър, лавандула. Би ли разказала малко повече за тези съставки? Сега извинявай, ще си напръскам и после ще ти го подам. Заповядай. Мерси. Виж, пак
присъства лавандулата, не случайно. Нищо, че е типично женско цвете. Той е много свеж, много лек, много ежедневен, много игрив, ако щеш, непретенциозен, абсолютно ежедневен и много универсален. Би отивал на много хора, защото има специфика с по-нишовите и по-знаковите аромати. Те биха стояли на по-силно изразителни личности, така да се каже. Виждала си, сега знаеш хора, които просто влизат някъде и ти правят впечатление веднага. Докато този аромат е доста ежедневен и може би е много добър избор за подарък, ако дори не познаваш добре човека. От тази гледна точка го казвам, че не биха сбъркали зрителите, защото просто би се харесал на почти всички. А какво? Ще разкажи малко повече за съставките, кориандъра, какво? Кориандър, между другото, ме изненада тази съставка в парфюма, защото не е най-често срещаната и повечето хора го свързват с тип подправка кориандър, което е така, но всъщност, когато са парфюмеристите, когато са изграждали парфюмната композиция, умело са използвали точните количества, всъщност да придадат свежест на аромата и деликатност, а не да е агресивен и да дразни, най-общо казано. Интересно. Така че това е много, много приятен и лек аромат. Аз също така сега прочетох, че в парфюма има и тонка, което не знам какво е. Тонката, веднага ти казвам, прилича се едно на индийско орех, че си го представи. Така. Тонката също ме изненада. Аз в предварителния разговор, като си говорихме, бях изненадана определено от съставките в този парфюм, защото ако ги прочете човек, би си представил нещо коренно различно. Докато крайният продукт е лек и свеж. Тонката като цяло се съчетава много добре с ванилия, канела. Тя по-скоро има един по-ориенталски, по-горещ, по-базов, смолист аромат. Да. Докато тук се усеща една свежест. И тя най-вероятно е от лавандулата и от кориандъра. Ами да, по принцип, понеже когато говорихме за дамските аромати, каза единия парфюм, че е по-подходящ, така да се каже, към по-светла коса, кожа, тен, другия за по-тъмен такъв. Има ли го това и в мъжките парфюми? Със сигурност, ние тук на Балканите сме доста различни, но като цяло, ако можем да върнем, например, Мекс беше по-скоро за някой по-тъмен мъж, докато този стрейт е за по-светъл тип човек, по-лек е. Да. Просто наистина на по-тъмните хора, по-базовите, по-тип тежките ориенталски аромати повече им стоят, докато на светлия типаж, славянския тип, най-общо казано, те са по-леки като присъствие. Чудесно. Скъпи зрители, не можете да усетите какви аромати се носят днес тук в студиото, но ако се чудите и искате да ги... преди да изберете аромата, парфюмната вода или парфюма за подарък, може да посетите някои от физическите DM магазини и там да тествате всички аромати и да изберете най-подходящия за вас или за вашите близки. Напомням ви, че ароматите на Straight, освен Game, както и останалите аромати на марката, може да намерите в следващата една седмица с 20% отстъпка, ако сте активирали талоните си и гледате на живо. Да, наистина ми се ще някакси зрителите да могат да се потъпат в тези аромати, които тук ние с теб обсъждаме толкова време, но ще трябва да отидете да посетите някои от магазините на DM, за да видите сами. Страшно много информация, страшно много аромати. Много ти благодарим за полезния разговор, който проведохме. И аз ви благодаря.
можем още много да говорим за различните съставки. Но, скъпи зрители, това е финала на нашето предаване. Надяваме се, че сме ви помогнали в избора на нов парфюм за вас или за вашите близки. Това е и последното предаване на DM Life за 2024 година. Но обещаваме, че ще се завърнем и следващата година, така че следете ни. Подготвили сме ви още много интересни теми, разнообразни гости, разбира се, ексклузивни талони. Така че нямам търпение да се видим отново на следващият ни лайв, който ще се излъчи на 8 януари 2025 година. А до тогава, ако пък ви залипсваме, може да изгледате всички стари записи на предаванията от 2024. Ако някое предаване сте го изпуснали или пък имате любимо такова, може да наваксате до 8 януари. Благодарим ви, че сте с нас всяки DM Live, който се излъчва 2 пъти в месеца, винаги в сряда от 18 часа. Надяваме се, че ще продължите да сте наши фенове и през 2025 година. Желая ви прекрасни празници, да ви е топло, да ви е ароматно и довиждане и до следващият DM Live.